каква е разликата между новите слушалки и старите от гледна точка на аксесуари, които може да използвате, тъй като имаме вече много запитвания и е хубаво да предупредим хората да не се подведат и да си дадат парите на празно. Така, в момента това са новите слушалки, които виждате стерео, махаме ги и виждаме, че имаме 3 пъпки. Както виждаме, това е тяхната рамка. Това са техните слушалки. Защо ви ги показвам? Оставям ги сега на страна и ви показвам WS6 от старите. Тях също ги отваряме и виждаме, че имаме 2 пъпки и съответно сега ще видите каква е разликата. Слушалките при старите са тези, при новите са тези. С една дума, какво искаме да кажем? Че новите слушалки, които са стерео, т.е. WS6 ST, както и моделите USA 2 и USA 2 XL, ST става дума, тези на които пише ST, използват новите наушници. Освен тях, платката, която се използва за новите е тази. Пак, както виждаме, е различна. Сега ще ви покажем и старата платка. Виждате старата платка. Така че бихме искали да ги направим тези уточнения, за да не се подвеждат хората. Едно бързо уточнение правим. Също така новите слушалки ползват и този вид кабел. Не е стария кабел, кабелът им е вече нов USB-C. Това са нещата, които трябва да знаем. Също така, ако имате въпроси, винаги може да ни питате. Не забравяйте, че сме на среща и сме готови да ви помогнем с всичко, което ви интересува. Също така ни последвайте, абонирайте се за нас, защото ще продължим да качваме клипове за новата настройка на XP в новия софтуер 4.0. Така че пожелаваме само цветни сигнали, колеги, успехи и да сме живи и здрави най-вече.